безработица в Щатите. Подута държава. От всякъде беше. Аз... Щом там е. Не знам къде работиш. В Кипър. Кипър. Значи, тая година чак в Кипър почва да идват, представи си, от Гърция да работят. Гърци. Ще нали езиците те говорят, само диалект е различен. Кипърците и гърците говорят еднакъв език, само различен диалект е може. И от 3 години някъде е кризата, обаче явно в Гърция е станало много по-зле, защото и предполагам, че заплатите са по-добри вече в Кипър, отколкото в Гърция, за да имат интерес да работят там. В хотелите, камериерки, такива, пак са работили камериерки, пак са работили ресторантьорския бизнес, там, които идват, на същите длъжности, които са работили в Гърция, но почват в Кипър там с 200 или 300 евро и не повече заплата, отколкото в Гърция. И преди го е нямало това нещо в супермаркети, такива, където